Bonjour. Здравейте! Welcome back to Monoglossia Bulgarian course. Hello from Japan. Здравейте от Япония. Здравейте. It's the beginning of the rainy season here. Сега е началото на дъждовния сезон. Вали много дъжд. It's raining a lot. So, let us start with Unit 2 of стъпка по стъпка. Урокът се казва Планове и мечти. Какво е планове и мечти? Plans and routine? Dreams. Мечта, a dream. But be careful, in Bulgarian, which makes perfect sense to me, the dream as in something you want to do and the dream you have while sleeping is not the same word at all. Мечта is a dream, something I want to do, and сън is something I dream about while I'm asleep. We will be talking about daily routines, some verbs, some of which you already know, and we'll continue talking about the future. Actually, now covering the perfective form of verbs. So, stay tuned. First of all, I will ask you some questions. Linked to your daily routine. Sure. В колко часа ставате? Ставам от 6:30. I didn't hear the preposition well. Which preposition did you use? В колко часа ставате? Ставам. Okay. Ставам от 6:30. В колко часа ставате? В 6:30. Добре. Какво закусвате? Закусвам хляб с масло и Сладко? сладко. Добре. Was tempted to say confiture, but... Yeah, you can say confiture. Okay. Абсолютно. Кога излизате от къщи? Излизаме от... Ти. Излизам с сина ми. Да. От 7:30. Няма от. В 7:30. Добре. Как пътувате до офиса? Ти не работиш в офис. Как пътувате до училището? Пътуваме до училището с влак. Добре. И метро. С влак и метро. Чудесно. Къде обядвате? Обядваме тук. Вкъщи. Ти? Аз обядвам вкъщи. Стефан обядва в училище. Да. С бенто. Обядва бенто. Колко часа работите? 0. До сега 0. Alex is in between jobs a bit. Yeah. But he's going to be an English teacher starting September. Yeah. Той ще бъде учител по английски език. В френското училище в Япония, в Киото. Радвам се. Малко страшно е. Няма страшно. Nothing to worry about. Кога се връщате вкъщи? Ние сме... Ти. Аз връщам се вкъщи. Аз се връщам вкъщи. До 6. Не до. В колко часа? В 6. В 6. Добре. В 6 вечерта? Хай. Да. Какво правите след вечеря? Четем малко. Четеш? Чета вестници. Добре. Гледам видео в YouTube или Netflix. Видеа в YouTube или Netflix. Добре. В колко часа си лягате? Лягам си в 12. Добре, 12. В полунощ. Now, you will have to complete the sentences with
verbs from a list. These are sentences about Димитър. Димитър е бизнесмен и той е на 38 години. Да видим какво прави всеки ден. Let's see what he does every day. Please read. Sure. Обикновено се казвам, Не. качвам в колата. What is качвам се? I'm like getting in. Yeah, normally качвам се means to climb or to go up, but we use it for getting into a car. Качвам се в колата, качвам се в автобуса също. Тръгвам за работа. Влизам в офиса. Казвам добър ден на колеги. На колегите. Започвам работа. Получавам оферти. Купувам долари. Продавам левове. Плащам сметките на фирмата. That's a difficult one. Свършвам работа около 7. Да, около 7. Да. Връщам се. Да. Вкъщи. Поръчвам пица на вечеря. What's the preposition again? За вечеря. Добре. Okay, let's just make sure that all the verbs are familiar. Какво е тръгвам? Going. Get going. Get Set going. off. Yeah. Влизам. So get in. Казвам. Saying hi. Say. Yeah, To say. Започвам. To start. Получавам. Like answering. No. Получавам оферти. Or is it like respond? It's responding. No, it's receive. Receiving. Yeah. Получавам. Receiving. Получавам писмо, получавам имейл, получавам оферта, получавам подарък, receive a gift. Какво е купувам? To buy. Какво е продавам? To give. To sell. To sell. Sorry. Плащам. Well, to pay. Свършвам. Like to get done with, to finish. Yes. Връщам се. It's like to go back. Yes. Поръчвам. Like to order. Yes. Okay, now we have another one. Това е Стамен. Той е пенсионер и е на 72 години. Да видим какво прави. Добре. Често се събуждам в 6. Ставам в 6 и 10. Да. Приготвям закуска. Давам храна на котката. Каня съседа на кафе. Той идва вкъщи. Помагам на жена ми за вечерята. Лягам си в 9:30. Много рано си ляга човека. Okay. I just want to note that for the reflexive verbs, the verb itself, its infinitive form, is събуждам се, лягам си, връщам се. But when we use it after an adverb such as често, we switch the places of the particle and the main verb. Често се събуждам. Обикновено се качвам. I have no explanation as to why it is so, but it is so. Okay, Stylistic. I think... Is it stylistic? Maybe it sounds better. So what is събуждам се? So I wake up. Ставам. I get up. Приготвям. Like I prepare. Давам.
I give. Каня. I invite. Yes. Идвам. So, it's like I come, but Yeah. yeah. Помагам. I help. Лягам си. So I go to bed. Yes. Добре, да видим след това. Явор, който е студент и е на 21 години. Sure. По принцип, излизам от къщи рано. Често вземам автобус или метро. Понякога сменям автобуса. Рядко закъснявам за лекции. Обикновено пристигам в университета на време. Винаги изпращам SMS-и на приятели. Срещам се с приятели на кафе. От време на време заминавам с колегите на ресторант или клуб. И оставам до късно. Харесвам купоните. Понякога в петък отивам някъде с приятели за уикенда. Добре. Да видим. Има ли нови думи? Какво е излизам? Like, to get out. Go out. Вземам. To take. Сменям. So I'm not quite sure. It's to take as well, right? No, сменям автобуса. I Слизам switch, от един yeah, и се качвам в друг. Yeah, To like change. change. Закъснявам. Like to be late. Пристигам. To arrive. Yes. Изпращам. Like to send. Срещам се. Not quite sure. To go with? To No? meet. To meet. To meet, yes. It's a reflexive verb. Срещам се с приятели. To meet with friends. Заминавам. Like to go, to start going, right? That's right. Оставам. Like to stay. Stay, remain. Харесвам. To like. What are купони? Parties. Да. Отивам. Like to go. To go. Добре. I'll just note, if you're filling in the exercises alongside with us, the sentence starting with срещам се could be confusing because actually the word срещам shouldn't have been there. So you just have to add the се. There is a little mistake in the text. Добре. Сега имаме пак тези глаголи. We have the same verbs or some of them again. Вземам, започвам, заминавам, изпращам, казвам, получавам, поръчвам, приготвям, пристигам, свършвам, тръгвам и харесвам. And you have to match them with the words that follow, with the objects. They're not always objects. Sometimes they are, how are these called? It comes to mind in Bulgarian, обстоятелствено пояснение за място, like the addition of the place. I cannot think of the term right now in English. Okay, let's see. Sure. And yeah, please say once again after you read each block, say what the verb means. Sure. Вземам душ, вземам такси, вземам автобус. So it's to take. Да. Приготвям сандвич, приготвям децата, приготвям гаража. Багажа. Багажа. So it's like to prepare, to fix. Приготвям багажа is what we use. Literally, I prepare the luggage. To say I pack the luggage. So започвам работа, започвам проекта, започвам презентация. So it's like to start. Or the other way around. The other way around. This one's really hard on me. Свършвам.
So to finish, to Yeah. end. Yeah. Okay, the same ones, right? Свършвам работа, свършвам проекта, свършвам презентацията. Презентацията. Изпращам имейли, SMS-и, цветя. Цветя. Flowers. Или... изпращам is like to send. And like to receive. Получавам имейли, SMS-и или цветя. Добре. Поръчвам храна за вкъщи. Поръчвам бира, поръчвам салата. It's like to order. Казвам здравей, казвам чао, казвам мерси, like to say. Харесвам България, харесвам Мартин, харесвам това кафе. So it's like to like. Пристигам вкъщи, пристигам на гарата. I really want the garage. You really want the garage, that's the reason. Пристигам в София. It's like to arrive, right? Yes. Yeah. Заминавам от сектор 3, заминавам за Рим, заминавам в 9 часа. So it's like to start getting going. That's right. Or just to go, depends on the context. It could simply be go. И тръгвам от сектор 3, тръгвам за Рим, тръгвам за 9 часа. Тръгвам в 9 часа. В 9 часа. Добре. Here we don't have a pair of opposites, we have two synonyms. Yeah. Заминавам, тръгвам. To go, to get going. Okay, now the prepositions are... These are tough on me too. These are tough on everyone in every language. Yeah. So let's see. Let's talk about them a little bit. Чакам. Казвам се в... Качвам се в таксито, качвам се в автобуса, качвам се в колата. Влизам в магазина, влизам в блока, влизам в интернет. Отивам на гости, отивам на кафе, отивам на море. Идвам в България, идвам в София, идвам в офиса. Излизам от стаята, излизам от къщи, излизам от Facebook. They have the right. I suppose. Връщам се от разходка, връщам се от екскурзия. Връщам се от кино. Закъснявам за работа, закъснявам за среща, закъснява за училище. Помагам на жена ми, помагам на децата, помагам на съседите. That's neighbors. Yeah, that's right. Yeah. Съсед, neighbor. Срещам се с приятели, срещам се с колеги, срещам се с Яна. Добре. Okay, now we have a slightly longer text. It's called План за уикенда. It means? Like plans for the weekend. A plan for the weekend, right? Не планове, plans, but план. Казвам се Иво. Утре е събота. Времето ще е много горещо. Много съм уморен и имам нужда от почивка. Ще дам кучето на брат ми и ще отида на планина за 2 дена. Ще стана рано и ще купя плодове и шоколад от магазина. След това ще взема автобус и ще пристигна в хотела около 11. Ще се върна в неделя след обед. Брат ми ще дойде вкъщи с кучето,
После ще се срещнем с Ния и ще отидем на кино. Вечерта ще останем вкъщи и ще поръчаме пица за вечеря. Обичам уикенда. Защо е само 2 дена? Okay, so we have a lot of the future tense. You probably sensed all the ще, which is the equivalent of will. However, in Unit 1, all we had to do to change the present to the future was just add this ще particle. However, there are some verbs that need to be changed slightly because they have the imperfective and perfective forms. Imperfective would be something that happens regularly, such as I wake up at this and that time. But the perfective ones denote one-off activities. Tomorrow I will wake up, for instance. It is something that is shared among Slavic languages. The difference within the verbs themselves is usually just by a couple of letters. So let's illustrate what I have been talking about. Nesvършен вид, imperfective, свършен вид, perfective. Много пъти, many times. Всеки ден отивам на работа. But един път, once, утре ще отида на работа, пак. Отивам, ще отида. Винаги ставам в 7. Утре ще стана в 8. Ставам, ще стана. Понякога се връщам вкъщи късно. Утре ще се върна вкъщи рано. Връщам се, ще се върна. Обикновено идвам в офиса преди 8:30. Утре ще дойда след 9. Идвам, ще дойда. This one is very different in the two forms. To come. Идвам, ще дойда. Are there any unknown words in the text itself? I don't think so. Уморен. Уморен. Какво е уморен? Tired. Tired, that's right. Не знам защо, когато е много уморен, иска да ходи на екскурзия. Когато аз съм уморена, искам да... Казвам се Иво. Утре е събота. Времето ще е много горещо. Много съм уморен и имам нужда от почивка. Ще дам кучето на брат ми и ще отида на планина за 2 дена. Ще стана рано и ще купя плодове и шоколад от магазина. След това ще взема автобус и ще пристигна в хотела около 11. Ще се върна в неделя след обед. Брат ми ще дойде вкъщи с кучето, после ще се срещнем с Ния и ще отидем на кино. Вечерта ще останем вкъщи и ще поръчаме пица за вечеря. Обичам уикенда. Защо е само 2 дена? Now let's see the conjugation in the two forms. Well, denoted as сегашно време, бъдеще време, present tense, future tense, and in these two forms. In this particular case, and it is usually the case, the present tense is expressed with the imperfective, something that happens regularly, and the future is expressed in the perfective, something that happens once. This is not always the case. Of course, we can have something that's happening over and over in the future, but it's not so common. So let's ignore this for now. Anyway, it's not hard to apply. Глагола купувам. The verb to buy. Купувам, ще купя. Купуваш, ще купиш. Купува, ще купи. Купуваме, ще купим. Купувате, ще купите. Купуват, ще купят. Глагола давам, to give. Давам, ще дам.
Даваш, ще дадеш. Дава, ще даде. Даваме, ще дадем. Давате, ще дадете. Дават, ще дадат. И глагола идвам, the verb to come. Идвам, ще дойда. Идваш, ще дойдеш. Идва, ще дойде. Идваме, ще дойдем. Идвате, ще дойдете. Идват, ще дойдат. And to make the negative, we discussed this in relation to Unit 1. Ще becomes няма да. Няма да купя хляб. And to make questions positive or negative, we just add the question particle ли. Ще купиш ли хляб? Няма ли да купиш хляб? Няма да се срещна с Катя. Ще се срещнеш ли с Катя? Няма ли да се срещнеш с Катя? Let us practice a little bit more. So what you have to do is write the imperfective form, the one we use in the present, for the verbs that are given in the perfective form. These are verbs from exercise 5, the last exercise we saw. Sure. So, пристигам, пристигаш. Пристигна, пристигнеш. Да. Yeah. Ставам, ставаш. Стана, станеш. Оставам, оставаш. Остана, останеш. Връщам се. Връщаш се. Върна се. Върнеш се. Срещам се. Срещаш се. Срещна се. Срещнеш се. Да. Вземам се. Вземам. Вземаш. Взема. Вземеш. Отидам. Отидаш. Отивам. Отивам. Отиваш. Отида. Отидеш. Купувам. Купуваш. Купя. Купиш. Поръчвам. Поръчвам. Поръчваш. Поръчам. Да. Поръчаш. Давам. Даваш. Дам. Дадеш. Идвам. Идваш. Дойда. Дойдеш. Добре. Сега попълни изреченията. Fill in the sentences. Всеки месец отивам на кино. Този месец ще отида на театър. Често купувам плодове от пазара. Днес ще купя от супера. Всеки ден се връщаш в 6. Се връщам. Ще се връщам в 6. Утре вечер ще се върна в 7. Да. Често се срещам с приятели. До вечеря ще се срещна с колеги. Винаги пристигам на работа в 8. В петък ще пристигна в 8:30. Обикновено вземам душ в 7. Тази сутрин ще взема душ по-рано. Идвам на парола с кола. Идвам на работа. Идвам на работа с кола. Утре ще дойда с метро. Винаги давам много пари за книги. Тази седмица ще дам много пари за дрехи. През уикенда ставам преди 9. Този уикенд ще стана в 9:30. Често оставам
в офиса след 5. Днес ще остана до 5:30. Обикновено поръчвам шопска салата. Днес ще поръчам снежанка. Какво има в салата снежанка? Имам... как беше на български? Сметана? Сметана? Cream? Is it with cream? I think it's with cream, but I'm not sure. Or is it like mayonnaise? Isn't it yogurt? Кисело мляко. I could be wrong. No, it does could feel be. thick, so you could be right there. At least there might be a version with mayonnaise instead. Кисело мляко или майонеза и краставица. Yeah. Cucumber. You're right, yeah. Okay, it's probably a кисело мляко. I'm not sure. There is a pretty thick, heavy version, so maybe sometimes mayonnaise. Добре, това беше за днес. That was all for today. If you have any questions, ако имате въпроси, don't hesitate to write them down. Напишете ги долу в коментарите и ще се видим следващия път. Довиждане! Ciao!